Както знаете, причината да се съберем днес е да представим една кампания, която проведохме в България. Още веднага искам да дам идея на всички присъстващи за формата на събитието. Както разбрахте, около мен са както хора, които по един или друг начин решиха в личната си идентичност да се асоциират с кампанията и да застанат пред обектива с едно червено хартио, което може да видите тук, така и хората от гражданската инициатива и от Коалицията за живот без тим, които от 2010 година насам активно предприеха действия, излязоха по улиците, писаха писма и становища и по всякакъв начин съдействаха, за да помогнат на нашето общество и държавата да направи тази така важна стъпка, която, за съжаление, беше отложена с 2 години. Сега знаете, че сме в един много решителен момент. Забраната се очаква да влезе от 1 юни. Ние сме сигурни, че министър-председателя, министъра на здравеопазването и всички останали държавни институции твърдо я подкрепят, чухме ги неведнъж да го казват. Сега обаче на дневен ред стои въпросът всъщност как ще се случи тази забрана, тя де факто ще се случи ли или просто за пореден път ще виждаме едни правила, които не се спазват. Сега няма смисъл да казвам, че нашето желание те да се спазват и тя да се случи. Но преди да премина към тези да кажем, сериозни и неатрактивни теми, бих искал да все пак да се обърна към хората, които се включиха към нашата кампания. Виждате, някои от тях са сред нас днес тук. Много повече от тях се снимаха. Можете да ги видите на адреса на кампанията bezdim.org. Освен това, тя остава отворена за всички, които искат да се снимат с хвърчилото. Което е още по-важно за нас. Имаме възможност за всички, не само да се снимат, но и да участват в забраната като граждани, като популярни лица, като експерти, лекари, тъй като сме пуснали в интернет, а от днес и по телефона една възможност за абсолютно всички българи да подават сигнали за нарушение на тази забрана, както действащата в момента, така и тази, която ще влезе в сила от 1 юли. Номера на телефона, обаче, който го знаете, доктор Дешанов. 0720-009. Просто се помни много лесно и достъпно. Всички сте получили, ако случайно сте получили информация, ще ви дадем, само кажете. И сега, обръщам се към участвалите в кампанията и направо ще им подам микрофона един по един, просто който желая от тях да каже какво мисли и защо се включихте и се снимахте в тази кампания. Ето ви. Когато Павел ми се обади, аз нямах никакво съмнение, че искам да се включа в тази кампания. Немалко пъти съм се чувствала тотално дискриминирана или като бременна жена, или като майка, да бъда в заведения тотално опушени. Никога никой не се е съобразявал с мен. Мисля, че това е нещо ужасно и мисля, че това е нещо, което не съществува вече никъде в Европа. И е невероятно София или България по-точно да е единственото място в Европа, където все още няма такава забрана. И въпреки, че чуваме, че политиците ще я подкрепят, би било много жени да не могат да отидат на бар. Така че аз подкрепям забраната абсолютно, тотално, 100%. Особено като си има предвид, че това съществува абсолютно на места, където никога не се очаквало, че ще се случи, като в Гърция, Италия, Испания, където хората пушат ужасно много, въпреки това тази забрана има и не е направила нищо лошо на никой. Лео, ти си. Благодаря на Анди. Значи, аз по принцип, като много хора знае, по принцип имам заведение в Бургас, не го казах като примерно водещ или нещо такова, но като повече собственик на заведението, гарантирано, че от кога отвори, между другото, точно при Малева Тенис Корт, новата пицерията, с удоволствие искам да го пробвам този новото заведението, точно само за непушачи, така леко да дискриминираме кой пуши, да види как се чувства. Така. И изобщо не е вярно, че хората
ни направи забележката. Даже много често приемаме резервация, къде просто ни казваме, нали, задължително заведението е за непушачи, просто те се чува от другата страната супер. Така че надявам се да продължава така, хора да го разбират, че е хубаво да отидеш в някои заведения, просто дрехите, вечерта да не ги изложим в терасата ни на балкона, като викаме, и да не мериш толкова много. И аз по принцип давам винаги като пример да отивам в едно заведение, да е малко като кино. Отиваме, гледаме първото време, ако искате излезете, отивате на туалетната, пушите на цигарата и да се прибирате отново да вечеряте. Това аз го гледам така, просто здрави, без да има в заведението. И на бизнеса не наречен. Благодаря. На бизнес не, даже може да го питате на мен. Да. Ами ние с Лео имахме, нали, не спорни, просто се чудихме как той да си направи ресторанта, защото е в нашия тенис клуб и той имаше съмнение дали да е за пушачи или да е за непушачи и го направи за непушачи, абсолютно няма места при Лео. Така че това е абсолютно доказателство, че това е правилно. Ами чудесно, аз само да вметна една дума, че по въпроса за дискриминацията ние не смятаме забраната за дискриминация срещу пушачите. Напротив, смятаме, че получават хората правото си да дишат чист въздух и да не бъде натрапвано, но подавам на Тео. Зато вие всичките неща ги казахте. И знам се от вчера толкова неща съм им цял един поток от думи. Мисля си за момента, в който пушачите казват защо не пушачите са нелоялни към нас и не търпат нашите цигари. Значи при случая с пушачите според мен става въпрос за техния комфорт, а при нас става въпрос за нашето здраве, т.е. кое е по-важно, комфорта или здравето в случая да се избере. Ресторанта на Лео се пука по шеловете, което е жестоко. В последните една години има възможност да попътувам доста, навсякъде не се пуши. Ние трябва да сме последните такива тарикати, нали, които винаги до последно така. Все някакви вратички да оставим, за да може да си се пуши. Няма. Трябва да се спортува. Цялата въобще да, почнем да заеквам. Здравейте, аз пробвам да говоря български, не само добре като Лео. Също съм италианеца, съм тук 10 години. Точно в страната, къде не се пуши, 100%. И аз също преди 10 години, 12 години, аз пуших. Сега спри, точно сега не мога да отида на място, къде се пуши. Винаги съм при Лео, точно като моята кухня там, вярно не се сходи. Точно на място и може да място в София, къде се пуша и много хора да отидат там. Аз помня първа път, Лео също беше от Италия тази закон, къде се пуша, беше голяма глупост. Ние не мога да повярва човека, къде се отива да пуша, в ресторантите си порача, след това на секунда се слиза на ванка за пуша. След един месец всичко беше нормално. И много се радвам, че стартира същото. Благодаря ви за всички. Благодаря, да. Деница е един от представителите на експертните лица, които застанаха зад хвърчилото и пред фотокамерата. А освен това тя е един от членовете на коалиция за живота с тютюневите. Да чуем сега. Аз участвам в тази инициатива, защото считам, че здравето е свобода и смятам, че хората, които пушат, са зависими. Освен това смятам, че хората, които пушат, подкрепят с парите си тютюновата индустрия. Тютюновата индустрия изкарва милиарди, правейки други хора роби, а за мен това е невъзможно. В 21 век смятам, че хората трябва да бъдат свободни. Освен това считам, че тютюновата индустрия в момента се крие зад гърба на хотелиерите и ресторантьорите, защото всички, които сме потребители на тези услуги, знаем, че в ресторант човек ходи, защото му харесва кухнята. Аз ходя често в ресторанта на Лео, той е един от години и ходя там точно заради кухнята. Аз не ходя там, защото някой пуши или защото аз Понеже става въпрос за ресторанта, аз исках само да кажа, че имам не само този ресторант, имаме списък от няколко десетки собственици на известни заведения, които се съгласиха да говорят за медиите в подкрепа на забраната и в опозиция на тиражираното мнение от така, според мен самозвани представители на техния бранш, че забраната ще им навреди. Така че ако има желаящи колеги журналисти, готови сме да ви предоставим тези телефони на хора с тяхно съгласие. Но нека все пак да чуем и доктор Семерджиев, който като бивш министър и човек бил в властта, вероятно има добрия поглед отвътре за това какво би представлявала една забрана, а той също застана пред камерата. Аз днес ще дам
3 аргумента, само че от 3 различни мои качества. Едното като министър на здравеопазването в периода 1999-2001, второ като първи шеф и създател на Националната здравноосигурителна каса и трето като бивш пушач. Първо, по отношение на здравеопазването, вие всички знаете, че в България над 50% от населението пуши и това е причината над 65% в България да е смъртността от сърдечно-съдови заболявания. Това е ненадминат рекорд в световен мащаб. Така че, наистина, от гледна точка на здравето, пушенето е абсолютно противопоказано. От гледна точка на това, че всички сме здравно осигурени в Националната здравноосигурителна каса. Знаете, че една вноска, примерно, месечна е между 15 и 20 лева. И ако за 10 години човек има принос към Националната каса и към солидарността с всички останали хора, които боледуват в България в рамките на 10, 12 до 15 хиляди лева, само за 6 месеца, ако боледува от някоя сложна сърдечна болест и му се налага оперативно вмешателство, оперативна помощ или пък, не дай Боже, от рак на белите дробове, същия този човек ще похарчи стотици хиляди. Над 200, над 300 хиляди на здравната система. Тоест, приносът към системата е в рамките на 10-12 хиляди за 10 години, а само за 10 дни може да отнеме несъразмерно количество средства, които биха ползвали много повече други хора, така че е хубаво хората да осъзнават и този феномен, защото това също е част от солидарността и от знанието. А сега като бивш пушач. Много от пушачите казват, че цигарата е удоволствие. Всъщност, те ни правят, цигарата е зависимост. Нека да не разглеждаме демокрацията и свободата само като падането на Берлинската стена преди 22 години. Берлинските стени вътре в нас трябва да бъдат сринати. Здравето наистина е свобода, да си свободен от зависимости е най-голямата свобода. И накрая, знаете всички, трябва да си го кажем в прав текст, цигарата е психическа патерица. Тя не само прави непълноценен човека от чисто здравна гледна точка, но тя е и публично свидетелство, че този човек има проблем. И съответно той е единственият, който най-добре може да го разреши. Благодаря. Ние ще се върнем малко към сериозните теми, може би след минута, но има още един музикант, току-що се присъедини. Той е... Здравейте! Той е тромпетист и каза, че може да обяви дуел на всеки пушещ тромпетист, така ли? Абсолютно, това е доказано. Всъщност, вече 35 години се занимавам с тази работа. На 9 години почнах, казах, че е много опасно. Спряхме, пак започне. Всъщност не тромпета ми опасно, но опасно е... Всъщност аз съм класически и джазов тромпетист. Като класически свиря в зали, както е прието от векове, да не се пуши тези зали. Зала в България, други НДК. Като джаз музикант, като рок музикант, в брас секции, съм страдал много в заведения. Дори най-добрите, най-престижните наши джаз клубове все още толерират пушенето, за разлика от нормалния свят. В Америка няма джаз клуб, който да се пуши. В Европа големите градове също. Като създател на идеята за детските джаз, например. Българските деца започнаха да слушат джаз от 2 години. Първият клуб, в който започнахме, той е за непушачи. Имена няма да казвам, вероятно не бива. Чайната, значи Чайната, това е едно уникално място, в което не се пуши, там създадохме детските джаз на. След това започнах в студио 5, също го развихме, като управител на заведението с голямо неудоволствие. Така, разбра, че няма да се пуши, те дори имат едно нещо, което е на 2 части дали с заведение. Обаче дойдоха толкова много деца, че се наложи да махнат стъклото. И мисля, че самите музиканти, ние си даваме душата, дъха, особено брас музикантите, за едни хора да ги забавляваме. Добре, пиенето е супер и ние пием те, но с пушенето те ни обидват. Аз благодаря за това и като човек ходил доста повече по джаз клуба, отколкото по всякакви други нощни заведения. Много ме безпокои така тиражираната от вчера поредна идея да се либерализира още неприятия закон и да се даде възможност на младите хора, които влизат по нощни заведения, да дишат така солидно въздух. Но нека преди да минем на тази тема да кажа, че
от лявата страна на групата, където са много повече са се сбутали, са всъщност хората, които макар и да не са популярни лица, всеки от тях има своя професия, всеки от тях с времето си и усилията си през последните години е направил страшно много, за да можем днес да се радваме на предстоящия на 1 юни успех, какъвто е връщането на първата забрана. И едно от нещата, които ми се иска те да споделят с вас е опита ни. Както знаете, ние от самото начало, още от отмяната на забраната през 2010, настоявахме пред Министерството на здравеопазването и институциите, какъвто и да е закона да се спазва и ефективността му да бъде, ефективността на прилагане да бъде на високо ниво, поради което след поредица от срещи стартирахме нашата платформа, която позволява на гражданите да подават сигнали, като особено за по-малките населени места се оказва много важно, че хората, които подават сигнали, не искат да се разкрият идентичността, защото често в малката общност после може да получат да пострадат. Поради което нашата платформа им позволява де-факто сигнал да излезе от името на България без дим. И това, което имаме вече 2 месеца е опита ни, вие го имате раздадено ви в папките като статистика. Много интересен е опита с тези сигнали. Много важно е да потвърдя, че това се случва благодарение на страхотната подкрепа, която получаваме от главния държавен здравен инспектор доктор Кунчев и неговия офис, с който сме имали поредица от срещи, който представи пред инспекторите от страната тази инициатива. Може да си представите, че прилагането на законите в България е трудна работа и хората, които го правят по места, срещат се възможно проблеми, те не са мотивирани, има всякакви неща, има корупция, има проблеми, с които всички ние се натъкваме в ежедневен порядък, но тук сред нас, примерно, съвсем скромно седи там, да го покажа, доктор Костов, който е ръководител на столичната здравна инспекция и той е всъщност рекордьора като отговори на сигнали, подадени чрез гражданската платформа. 2 са важните неща, които искам да подчертая. За съжаление, един много сериозен проблем кристализира. Ако видите от подадените 2 сигнала за пушене в залата за непушачи и в двата не могат да бъдат наложени санкции, тъй като няма как да се докаже нарушението при последващата инспекция. Това е много безпокоително, тъй като на 1 юни с новия закон всички зали ще станат технически за непушачи, обаче как ще се прилага закона не става много ясно, тъй че това е нещо, което ни безпокои. И другото е, че явно София и страната са доста различни и всичките сигнали подадени в страната, които не са много, за съжаление по тях няма наложени санкции от регионалните инспекторати, така че има много работа за ефективността сега. Обаче, преди да продължа да разказвам за тези проблеми и за предложенията, които ние направихме към държавните органи преди 1-2 месеца, за това как можем да подобрим това прилагане, ще подам микрофона вече пък на хората от инициативата, за да споделят техните впечатления. Това са и хората, които най-много са подавали сигнали през последните месеци. Орлин Мирчев. Аз мога да кажа няколко думи, защото съм подал доста сигнали. Причината е, че по външен вид може да прецените, че доста често ходя по заведения. Истината е, че страшно много виждам проблеми почти навсякъде. Говорят се разни цифри от разни асоциации, които казват, че при вложени първо бях 50 милиона лева, после 50 милиона евро в разделение в заведенията. Аз лично такова ще съм видял единствено в 3-4 заведения, не повече. И според мен тази забрана масово, сегашната им предвид, която е за разделение, масово не се спазва. Съответно, след като не се спазва, част от нашата гражданска инициатива се опитваме да подаме тези сигнали и да започне да се спазва тя, докато влезе поне в следващия закон в сила на 1 юни. Истината е, че амнистия в София Павел е прав. Много често нашите сигнали стигат до актове. Проблемът е, че това не променя нищо в самото заведение. При повторно ходене и при повторен сигнал все още нямаме някое, поне не съм чудил някое заведение, което да си е сменило статута, да речем, ако една 50 квадратни метра и приел да бъде за непушачи, вътре се пуши, след подаден сигнал получава акт, но вътре продължава да се пуши и все още наистина нямаме реален успех в това отношение. Искрено се надявам след 1 юни, когато влезе тази тотална забрана, наистина да има някакъв друг ред на санкциониране на тези нарушители, така че наистина да може този закон да се спазва. Стефан Янков, само ако искам да направя една крачка напред.
Може би исках само да допълня малко към наблюденията на Орлин, тъй като и аз съм автор на доста сигнали и вече имам, видял съм няколко акта свързани с тях. Наистина, абсолютно нищо не се променя в резултат на тях. Дори на отделни места собствениците да имат добри намерения и да искат да приложат нови правила, се оказва, че на ниско ниво те са саботирани. Примерно, конкретен случай имах в Дамол, където в района на паркингите се пуши, а заведенията на двата етажа, кафенета, които вътре са с места за пушачи, си държат вратите отворени и коридорите миришат. Има разпоредби, разпоредено им всички фирми наематели, но въпреки това те не го спазват. Охраната си имала други ангажименти и нещата са трагични. Аз исках да коментирам малко писмото, което в момента Асоциацията на хотелиерите и ресторантьорите е изпратило отворено писмо до правителство, парламент и така нататък, и в което те се позовават на направената огромна инвестиция от 50 милиона евро, която, както Юрлин спомена преди това, беше казана като 50 милиона лева. И по наши груби оценки, след като става дума за 10 000 заведения, това означава всяко да е дано по 5 000 евро. За 5 000 евро може да си направят основни ремонти, а не по една преграда или табела пушенето забранено. Така че вероятно е грешка в порядък. Въпросната инвестиция, която те ползват като оправдание за това, че либералният режим трябва да продължи поне още 2 години, т.е. до края на 2014, е базирана на лъжа. Другата лъжа, която си направих труда с нощи да проверя детайлно, е свързана с броя държави, в които пушенето в заведенията е забранено. Според Асоциацията на нашите хотелиери и ресторантьори, тези държави в Европа са 7. Моята справка показва, че в Европа тези държави са 21, а от тях в Европейския съюз са 12. Така че това е още един довод, който лежи на тотална лъжа. Ами благодаря на Стефан и на Орлин. Сега тук може би е момента за едно пояснение. Не веднъж сме казвали и в тази зала и по други поводи, че за нас всичките аргументи и постоянното циркулиране в общественото мнение на едни и същи лица и едни и същи аргументи, които очевидно работят за това да се отложи максимално въвеждането на пълна забрана, обслужва един единствен интерес и това е интереса на хората, които търгуват и продават цигари. Нещо повече, аналитичният екип на проекта да върне пълната забрана, чието ръководител е доктор Маша Гавраилова, обработва всички данни, всички научни доклади, до които можем да достигнем и разполагаме с данни, които недвусмислено оборват тези твърдения, но от тях също се доказва, че ако има някой доказано губещ, това са приходите на тютюневата индустрия. Така че за пореден път днес искам да подчертая, когато чуваме тези аргументи, че всъщност тук има един двоен образ и че хората, които излизат в преден план, всъщност обслужват интерес на тютюневата индустрия и от днес, всъщност съвсем случайно, ние имаме дори и така веществено доказателство, което показва това, защото в една от комуникациите, до която получихме достъп, очевидно се вижда, че прес-центъра на една от големите тютюневи компании всъщност задкулисно подпомага действията на така наречената ресторантьорска група, която циркулира неща по медиите. И ние имаме вече това нещо в ръцете си под формата на имейл, в който личи откъде е източника на информацията. Тоест потвърждава се нашите виждания, че тук нашето общество бива манипулирано в интерес на едни финансови интереси на една шепа броени хора и фирми. Губещите са младите хора и всички ние, а и нашата страна като европейска и правова държава. С това спирам да говоря по сериозния проблем и доколкото разбрах, младите хора сред нас са представени в момента от Асоциацията на студентите по медицина. Заповядайте кратко напред. Къде е микрофона? Здравейте, казвам се Боговеста Радославова и съм член на Асоциацията на студентите по медицина. Ние като млади хора и като бъдещи лекари напълно подкрепяме вашата инициатива. Всеки ден се срещаме с различни пациенти, голяма част от които са пушачи. И всеки ден се сблъскваме с отрицателното влияние на тютюнопушенето. Затова призоваваме всички да се замислят за здравето си и да подкрепят нашата инициатива. Благодаря. Аз благодаря.
В момента правим кратка пауза и се обръщам към журналистите в залата, като ви каня за въпроси и дори мнения, ако искате, като разбира се, е добре те да се кратки, но имаме време, заповядайте. В момент само да видим, защото журналисти може пък и да има въпроси на този време. Никой не си дига ръка. Доктор Гешанова е ръководител на проекта "Да върнем пълната забрана", който с подкрепата от фондацията Bloomberg от половин година и повече насам фактически подкрепя чрез ресурси и изследвания всички наши дейности. Аз съм много щастлива, че съм тук заедно с всички тези хора и от едната страна и от другата страна. Това е едно богатство на нашата страна и аз мисля, че и на 1 юни ще имаме повод да се съберем за едно хубаво тържество. Но една добра новина, която искам да кажа на всички вас, курортният комплекс Албена приема целия да бъде с пълно ограничаване на тютюнопушенето в ресторантите и в хотелите си. Те не се страхуват от това, че могат да загубят своите клиенти, своите посетители и своите гости в България и в чужбина. И се струва, че това е едно доказателство, че наистина никой не трябва да се плаши, че може би ще загуби, ако една така пълна забрана влезе в сила. Факт. Благодаря. Винаги ми е много чудно, като също колега журналист и работил в България и в чужбина, как така се получава, че на нашите събития има много малко въпроси, а когато излезе господин Раги и неговите хора има страшно много и просто се чудя как се получава това. И нормално е. И другите, които са, но може би просто е... Ти обяснихте всичко на нас. Може би просто всичко сме казали. Не, ясно. Ами аз да кажа пък, че да, заповядайте, само кажете ли коя не е. Може ли да кажете коя е всъщност тази голяма компания? Не бих искал да я кажа, имаме обаче документите, тъй като сами разбирате, че ако оповестя сега името, нали, това са страхотни ресурси. Опита, който имаме с международни партньори, показва, че те са безскрупулни, включително и по съдебен път, но въпросът е, че ние имаме това нещо и можем да го споделим с журналисти, които се интересуват да си го поставят. Въпросното нещо също може да кажеш какво е. Вчерашното открито писмо реално е генерирано от въпросната Tobacco Industry, или там как да го река, въпросната Tobacco компания. Нали това е нещо? Да, ние не знаем дали те са го писали или просто те подпомагат разпространението му, но във всеки случай то де факто по някакъв начин или по един или друг начин произлиза от тютюневата индустрия.